Добре. Добре, хубаво. Ей сега 10 секунди. Здравейте, това е втория клип, който правя в YouTube канала ми. Първият клип беше доста успешен, така, поне според мен. Доста хора бяха много очаровани, получих доста коментари, все позитивни мнения и много се радвам. Ще продължавам да се занимавам с това нещо. За напред, много важно, монтажистът ми ме помоли да говоря малко по-ясно и да не мякам толкова. Монтажистът, който е жена ми, за да не режела толкова много от клиповете. Така че се мъча да казвам всичко без да мякам и да не говоря по варненски общо взето. Също така получих един хейтърски коментар, за какъв съм се бил помислил, че съм правил клипове в YouTube. Нито съм казал някога, че се мисля за много добър, нито съм казал, че съм по-добър от някого. Просто много хора искат да видят моята гледна точка и моето мнение и това и смятам да правя. Днеска в този клип ще ви покажа малко как тренираме в залата и също така ще отговоря на въпросите, които ми бяхте задали, които бях качил на стори в Instagram, също така и на коментарите, които сте поснали в YouTube. На по-адекватните въпроси за напред ще гледам да отговоря на всеки един клип. Преди всяка тренировка да разтягаме, за да имаме мобилност и да може да ритаме хубави мъжите в главата. Днескашната загрявка ще е малко по-различна и по-интересна. Ще правим колело, като първо правим 7 калории, после минаваме, взимаме един конус, правим едно кълбо и отиваме и нареждаме морски шах. И който първи направи морския шах, следователно печели, този, който губиш, трябва да прави 100 бърпита. Да започваме. Тези бинтове са ми специален подарък от човека, който ме вкара в YouTube, Balkan Beast. Много поздрави му пращам и благодаря за тези страхотни бинтове. Добърчета! Няколко от зададените въпроса бяха коя ми е любимата комбинация. Любима комбинация нямам, но имам любим удар. Сега ще демонстрирам. Това ми е любимият удар. Не може да си го правя, защото е по-трудно, но ето, за малко да убия чувала. She was a fairy.
Сега другата част от тренировката е 500 метра гребане за 2 минути. После имаме 10 набирания, плюс 15 скока на кутия и 20 лицеви опори. И това е 10 кръга. Евала на нашия треньор. Много сме благодарни. Сега се снима ли това? Ага, добре. Да знам да не говоря глупости. Общо взето това с гребането не е много яко, направо ми се разказа играта. Горе-долу това е за днеска. Stay tuned! Какво значи това? След тренировка ще отидем в Hunters Grill, това е любимото ми място, където ми изготвят режим, следят ми килограмите, ядем само здравословна храна и горе-долу ще ви покажа каква е приятна обстановката там. Също ще наблегнем на тези въпроси, които ми зададахте, ще обърна малко повече внимание на тях. И да, очаквам ви там. Опа! Това ли е изценирано? Не. И ето, ние сме пред Hunters Grill и да заповядаме вътре да ви покажа каква е обстановката. И ето ни тук, започваме с въпросите да ги нападаме. Какво да очакваме за близкото бъдеще от теб? В най-скоро време почва подготовката ми за матч и скоро ще обявя навсякъде. Също така и в YouTube ще гледам да съм по-активен. Като цяло смятам да завземам всички социални мрежи много скоро. Би ли поканил за една тренировка с теб някой твой фен? Да, със сигурност бих направил такова нещо. Дори смятам да го направим на клип. Ще бъде забавно, ще бъде полезно. Ще го очакваме за напред. Как пребори страхът на ринга? И реално погледнато не помня. Аз съм в ринга от 9 годишен. Не мога да кажа как е преминало това нещо. И не е точно страх, ами едно изпълване от адреналин. Едно неописуемо чувство, което аз лично много обичам, но и също е така, нали, не може да те остави да си в свои води. И до ден днешен го има това нещо. Няма изчистване. И до края на живота ми се върши така. Следващия въпрос е: имаш ли страх като излизаш на ринга? Ами не, реално страх наистина нямам. Нали, както казах по-рано, то просто е едно такова чувство от адреналин. В коя възраст е вече късно да започнеш подготовка за професионална кариера? Реално няма късно в този спорт. Има много примери хора, които не са играли дори аматьорски, как минават към професионалисти на много късни години и им се получава. Дори да нямаш средства, ако имаш брутално много желание, може да направиш всичко. От колко време тренираш? Започнах да тренирам от 9 годишен и сега съм на 24. Това са почти 15 години, 16-та година почва скоро. Имаш ли си идол сред българските кикбоксери? Да, аз винаги съм имал двама човека, това са Александър Петров и Богдан Шумаров. Винаги съм ходил по техните стъпки. Ако не са били те, няма да съм стигнал там, докъдето сега съм. Искал ли си някога да се откажеш от спорта? Да, доста пъти съм си го мислил това нещо. Имало много трудни моменти, като няма мачове или като почти не получаваш никакво финансово възнаграждение за това, което си положил като труд. И да, доста пъти съм си го мислил, но се радвам, че все нещо ме е спирало и че съм продължил да тъпча на това място и да постигна някакви успехи. Мислиш ли да преминеш от горе в КНО организацията? Не, на този етап смятам, че в моята категория има най-силна конкуренция и съм там, искам да играя с най-добрите в света. Нямам такова намерение на този етап. Какво е чувството да си мотивация за много хора? Помага ли ти това в мачовете? Да, наистина, това е едно от нещата, които ме държи най-много в залата и ми дава най-много мотивация. Това да чувам хора как казват, че заради мен влизат в залата да тренират, особено ако става въпрос за деца. Това е направо безценно. Какво едеш целият ден и трудно ли ти е да поддържаш тази форма? Честно казано, последно време се доверих на моите приятели от Hunters Grill в името на Кристиян Николов, който последните 2 години се грижи за моето тегло, за моята храна, за всичко. Той ми следи. Дори след малко ще ви покажа какво представлява едно мое хранене. Какви добавки приемаш преди матч? На този етап приемам наистина много добавки, които са съобразени с антидопинга. Ще е много трудно да го направя това нещо в този клип. Смятам да направя цял клип да говорим за тези неща. И така, бил ли си извън ринга?
Естествено. Рано ли е за състезание, ако съм тренирал 2 години? Не смятам, че е рано. Аз може би тренирах 1-2 месеца, като се пуснах първия път. Нали, вярно отидах и ме биха първа среща, но така изграждаш опит с мачове. Кога се очаква да е следващия мач? Тази година. Със сигурност тази година ще играеш, ще ме видите отново на ринга нагоре. Как използваш адреналина по време на матч, за да можеш да мислиш и действаш адекватно? Ами, честно казано, то няма как да избегнеш адреналина, просто се качваш на ринга и вече първите 2-3 удара като минат, вече забравяш за всичко, оставаш само в ринга и няма време да мислиш за тези неща. Просто си там да оцеляваш, да се биеш и да нараниш противника си, следователно и да победиш. След титула с няколко защити в гори, имаш ли интерес в UFC? Това е доста интересен въпрос. Със сигурност взема ли пояса в гори, направи ли някои защити да видя, че няма вече кой да ме победи, ще се ориентирам към нещо друго. Живот и здраве, но първо трябва да взема пояса и да свърша това, което съм искал още от дете да постигна. Колко месеца е добре за една подготовка? Лично според мене, аз, което съм усетил върху моето тяло, е, че 28-9 дена са ми напълно достатъчни, съм виждал, че влизам в брутална форма за матч. Но това е ако прибързваш с нещата. Според мен най-добрият период е между 2 и 3 месеца, ако искаш да се подготвиш за професионален матч, това е идеалният период от време. Чувстваш ли се по-разпознаваем в бойните среди? Да, последно време наистина доста хора ми обръщат внимание, доста хора ме разпознават, това наистина е много приятно нещо и се радвам, че хората се възхищават на това, че бият други хора. Как протича една твоя тренировъчна седмица и тренировки специфични неща, които правиш? Ами, това исках да питам и вас, дали искате повече да наблегна на такива неща от сорта на отговаря на въпроси или повече искате да видите в залата как протича всичко, като нали, във всеки един клип ще показвам част от тренировките, нали, няма как целият процес, но ще старая да вкарвам колкото мога и от тренировките. Какви контузии си имал и как си преминал през тях? Доста контузии съм имал. Чупил съм ръце, крака, дископатии съм имал, през всичко съм преминал, просто стискаш зъби, даваш си малко почивка и продължаваш напред. Равносметка от мача с Чико. И реално погледнато, аз не си спазих тактическата игра и може би това ми костваше победата. Не казвам, че ако бях спазил тактиката, щях да победя, но дадах всичко от себе си на този етап. Просто той ми беше неудобен и ме надхитри. Моя се е грешката, той беше по-добре, а загубих. Какви са ти постиженията на аматьорския ринг? Ами аз имам доста мачове, вече дори не знам колко са на брой. Ходил съм на европейски, на световни, от всякъде имам медали, световни купи, балкански, републикански. Навсякъде съм играл, постигнал съм доста, но сметнах, че професионалният спорт е моето нещо. Има ли уважение между БГ бойците и всеки завижда ли на някой? Ами да, видял съм да има такива работи. Смятам, че може да се почнем да си помагаме и да станем по-добри. Аз лично според мен не искам да съм най-добрият българин, не искам всички българи да сме най-добрите и за тая цел трябва да си помагаме, но е доста срещано тук при нас. Разкажи за това как се подписа договор в гори и как се става професионален състезател. Според мен първо, за да станеш професионален състезател, трябва да си направиш стъпките през аматьорския спорт и да придобиеш малко опит, малко качества и тогава вече да гониш към професионалния ринг. Също така, как подписах договори с гори, може би имах късмета да съм в най-добрата форма в живота си и да направя гори в България. Просто шанс, тайминг, момент и се възползвах от този шанс. Ето ме там, вече няколко мача по-късно. Е така. Това представлява едно от храненията ми за след тренировка, като тук имаме тортилки с конско, в тях има 50 грама протеин и с 650 калории, което е брутално за след тренировка. Също тук имаме ориз с конски хюфтета, с броколи. Това вече може да си го купите от заведението на Hunter's Grill и може да си го поръчате от Global или Volt. Брутално е. Ето това е човека, който се грижи за моето хранене. Това не е платена реклама.